smile. Elton, Regan, Warren's baby. Mia, six of sexy city. Fergie, Fergie, oh la la. Здравейте! За десерт тази вечер ще ви предложим разностилни и изпълнени с много любопитни факти и новини от света на шоу-бизнеса. Ще започнем с българска премиера по холивудски, гарнирана с моден гаф. Но преди всичко това ще се убедите как българската поговорка «Вълкът козината си мени, но нравът не важи» с пълна сила за българския поп-фолк. Фолк-фурията Емануела се превъплощава в ролята на R&B звезда, но някак си ни звучи като добре познатата ни песен. Хамелеонът на българския поп-фолк Емануела отново се появи с променена визия. След дълго обсъждане в медиите на сватбите и разделите, тя най-после си призна, че вече открила съвършения мъж. За жалост обаче, съвършените мъже съществуват само в текстовете на песните, споделя с присъщото си чувство за хумор Емануела. В «Нямам забележка» виждаме едно непознато превъплъщение, което и пасва повече от добре. Това на R&B дива. Трябва да признаем, сполучливата комбинация между поп-фолк звученето, R&B стила на обличане и хип-хоп танците. Все пак не трябва да забравяме, че като малка е била състезателка по латиноамерикански танци и ритмите са в кръвта й. За да пресъздаде урбан стила, който е основен мотив в «Нямам забележка», снимачният екип избира сграда в Перник, която се превръща в арена на танци, пеене и штур-купон. А режисьора се е постарал да усетим духа на култовия град в горещите кадри. Поздравяваме Емануела за последното й произведение и пожелаваме да материализира текста на песента. Не се стряскайте! Това не е кадър от протестите. Това е Христо Мутафчиев на календара от кампанията «Ноември» – месец на борбата с рака на простатата. Към него се присъединиха и две красиви жени – Мисис България 2013, Александра Феодорова и писателката Людмила Филипова. Те с символичен жест афишират подкрепата си за кампанията, а календарът ще бъде от ноември до ноември. По този мустакат начин ще се присъединят и други български звезди, а ние обещаваме да ви ги покажем първи. И дойде моментът да ви покажем една българска, световна кинопремиера. Съвсем по-холивудски се състоя премиерата на новия български филм «Вяра, любов и уиски», като събра на едно място младата част от българската актьорска гилдия. Когато видяхме, че премиерата се представя за световна, първо си помислихме, че това е намигване към Холивуд, но когато се разробихме по-подробно, видяхме защо трябва съвсем сериозно да приемаме световното ниво на кинодрамата. Филмът е дело на изгряващия режисьор Кристина Николова, която вече е отличена за най-добър дебют в Сент-Луис, както и на фестивала за източноевропейско кино в Лос-Анджелис. На фестивала в Белгия лентата получава наградата за най-добър европейски филм, както и награда на журито на DIF 2012 и наградата Kodak Vision за най-добър оператор за Александър Станишев. «Вяра, любов и уиски» проследява живота на една българка, която се отказва от годежа и живота си в Америка заради любовта в България. Във филма участват Валери Йорданов, македонката Анна Стояновска, Явор Бахаров, Лидия Инджова и американският актьор Джон Кийблър. Бившето гадже на Явор Бахаров Луиза Григорова и Светлио Витков също присъстваха на бляскавата премиера. И няма как да спестим отбелязването на неволния моден гаф на ужасно симпатичния Явор Бахаров. Много конфузна ситуация, съвсем не като за червен килим. Това беше всичко за днес. Започнахме седмицата с неволен моден гаф, който ако искате да видите по-внимателно, посетете нашата Facebook страница. Гледайте ни всеки делничен ден след късните новини на TV7 и задължително в неделя от 10 сутринта по News 7. Довиждане!